Чу се гласа на Локатия, она му се четеше една такава апатия. Ама той е обяснимо, заради другия терен съм пристигнал чак на края на работния ден. Добър вечер, извинявайте, че ви безпокоя. Казах, влизайки в стаята и протегнах ръка. А оня гледаме един такъв странен и зачервен. Ти не си ли оня старозагорски кретен, за който скоро ми разказваше колегата Петър? Лицето ми се кичори по целия си периметър. Крявазно съм бил, сигурен си сам с охраната. Не съм предполагал, че се познават тия двамата. Лицето на дявола обратно в топла усмивка последва радостен смех. И иска ми се да го ритне, но вместо да ме издрита или да се заяде, само каза: Аре, от кога те чакаме, момче? А добре дошъл и сядай да пием на нова Чакай цигара. се да разбра с някакви нахвали биге. Изненадан на стола и ми олекна явно днеска слънцето е на моята улица. И ето Сам става твора пънки, ето с дявола си вътре. този път Няма как да се върна назад. трудно оперира се жупен град. Чу се гласа на Локатия, она му се четеше една такава апатия. Ама той е обяснимо, заради другия терен съм пристигнал чак на края на работния ден. Добър вечер, извинявайте, че ви безпокоя. Казах, влизайки в стаята и протегнах ръка. А оня гледаме един такъв странен и зачервен. Ти не си ли оня старозагорски кретен, за който скоро ми разказваше колегата Петър? Лицето ми се кичори по целия си периметър. Крявазно съм бил, сигурен си сам с охраната. Не съм предполагал, че се познават тия двамата. Лицето на дявола обратно в топла усмивка последва радостен смех. И иска ми се да го ритне, но вместо да ме издрита или да се заяде, само каза: Аре, от кога те чакаме, момче? А добре дошъл и сядай да пием на нова Чакай цигара. се да разбра с някакви нахвали биге. Изненадан на стола и ми олекна явно днеска слънцето е на моята улица. И ето Сам става твора пънки, ето с дявола си вътре. този път Няма как да се върна назад.